Здравейте, здравейте, хора! Здравейте! Добре дошли в един, може би, по-кратък анбоксинг, но започваме с това много важно нещо. Много хора ме питат защо не скоро не е имало VR. Ето ми го VR-а. Успях да го върна в България, всичко е точно, всичко е наред. Освен, че му прицаках микрофона, който бях закупил от компанията ModMic, които са мега якото микрофончи, което тук се закречеше, някъде изчезна, къде падна, никой знае, в транспортейшена. Не успях да го намеря. И също така нямам за VR-а ми, тези за камерите, къде да оставя поставки нови, трябва да си взема и ще завърнем поредицата. Но хората от ModMic ми изпратиха специално чисто нов друг микрофон, който е wireless, изглежда мега яко. Искаха да го отворя да го покажа и викам, добре бе, дай да го видим този микрофон и тепърво ще го тествам с моето HTC с VR, защото той е такъв, който може да се ползва на слушалки, нали? Например, чайте ви кажа, ето е тука, например, нямате хубав микрофон на слушалките, слагате го е така лепката на слушалката и сега ще видите, така се закрепва и става мега яко. Ще оставя линк в описанието към ModMic, не знам дали в България може да си ги поръчите, но ще им оставя линк към тяхния официален сайт. Не знам дали в България все още някой ги внася тези микрофони, но това е от най-новия модел, който изглежда много, много готен, искам да видя какво има вътре и нямам търпение да почна да снимам отново на VR-а, но без повече да се губим в обяснение работи, нека да разгледаме кутията, какво пише сега. Full Brand Audio Quality, Low Latency 5%, 5x faster than standard Bluetooth, 2 microphone modes, 12 часова батерия, Built-in quick mute. Аха. Мисля, че тая батерия също така се зарежда. Зарежда се. Тук има charging pot, power magnetic gas. На мен ми стои това същото магнетното нещо. Надявам се да мога да използвам това магнетно нещо вместо да правя ново. Ще е много добре. Какво имаме друго? Имаме USB, което трябва да влезе към компютъра. Ще е добре да съм си приготвил нещо. Е, готово. Махне. О, той е в кутийка. Много интересно. Но в кутик. Antline пише. Не мога да прочета какво пише. Antline Audio. Това е марката Antline Audio. Виж тук има такова флипинг, дето обръща маста. Много забавно. Добре, нека видим сега какво има вътре. Това е най-новия микрофон, който е... Аз ги следя често, защото първо предния микрофон беше супер... Ой, не падай. Беше супер готен. Аз сега него се го закупих и беше невероятен. И сега нямах търпение да ползвам новия. Стига пада, бе. Какво си ти? Какво пише тук? Read this. The new ModMic Wireless has a stronger magnetic base class. If you have an older ModMic, we recommend replacing your base class before use. Което ще рече, това тук е слабичко и ми казва да използвам новото. Така че това ще трябва да го махна и да залепя ново. Добре, да видим първо какво идва в комплекта, да напълна така целичкото. Идва самия микрофон. Това е яко, ако искате хубав микрофон, който да не е стационарен такъв, ами да е някакъв по-мобилен микрофон за слушалките ви или нещо такова. Ето, това е микрофона, малко се е смачкал. Не мога да снимам, например, с тази камера като брошка и така по-добре да ме чувате. Защото този микрофон, който ползвам на тази камера е за навън, не е за вкъщи, чувате ехото, той се мъчи да фани абсолютно всичкия звук, който може, фаща ехо, фаща всичко, така че ако малко ехо, този клип ще ме извинявате, но така има две нива, два мода микрофона, който е omnidirectional. И от цял начин, от преди да фаща само, нали, ако е така си говорите. Много как се чупи, ако така си говорите, тук само преди. Фаща само преди, а другото е ако говорите около, всякъде около него е другата такова. Но от omnidirectional, другото е, как се кажеш, аз забрах как се кажеш другото. Еми, който не помни, не помни. Това са тие, който не помни, не помни. Това е цяло опътване тук за ModMic. Не знам дали в България ги продават, специално ще потърся да видя дали в някой магазин ги продават, но не мисля, че го продават в България все още. Не може да го поръчате от Европа, със сигурност. Доставката ще е същата, сигурно ще е 2-3 лева повече спрямо България, така че ако някой иска може да се поръча. Семе тая, честно ви кажа, ще оставя линк в описанието, но като цяло продукта е як. Така де, този не съм го тествал, стария микрофон беше як, надявам се и този да е як. Имаме тук mute бутон, имаме всичко да видим какво друго е в комплекта. Има USB, което трябва да се вкара в компа, за да взема сигнала за микрофона. Има отзарието е това тук. Те прави бяха, че това е мега силно. Я да тествам все пак да видя дали това ще стане тук. А, то също е силно е. Също е силно е, защото за сега няма да го сменям. Но да, нямам търпение да снимам отново на VR с него. А, той се цъкна тази нещо. То се е достатъчно силно е. Значи, ако вижте сега какво ще направя. Това няма да го отлепям. И ако случайно това се разлепи, ще се залепя просто новото. Докато издържи, не виждам смисъл. Добре, сега така, значи имаме това, което е приемника, имаме няколко удължителя за кабели, това е просто удължител за USB, което това, мое, нали, ако е далече от компа,
Може да се го включите, ето така да го приближите. Какво е друго? Още един удължител ли е това? А, това е... Аха... Това е интересно, това е чарджинга. Аха, за да зарежете мод мика, ви трябва да ето е това тук, штоинг, влиза ето така и това влиза в USB чарджа. И тук какво имаме друго? От тук имаме една резервна лепка, ако я загубите, и още две малки лепчици за от другата страна на микрофона. Е много добре, а това също имаме и хартийка, която е напоена с алкохол, за да почистите мястото, което да... на което да залепите микрофона. Ами това беше, следващото вече, което ще видите някой видео в моя канал с HTC-то, когато почна и завърна VR поред, защото има много яки игри, които са излезли, Escape Room и работи, които искам да играя. Главно за това ще ползвам аз лично този микрофон, но много лесно можете да го поставите на каквито и да е слушалки, ето е така. Например, ето, това се залепа за слушалката и ако няма хубав микрофон, може да си направите наистина хубав микрофон, който да се снимате и видеоклипове и всичко снима, защото предния микрофон ми харесваше супер много. Надявам се, той качество да ме още по-добро. Благодаря още на ModBig и Antlion Audio, че ми спратиха този микрофон. Със сигурност ще го ползвам. Нямам търпение да видя, нали, какви са му точно възможностите. Повече информация може да намерите в линка в описанието. Аз бях Диори. Чао, чао! И за този анбоксинг се свършва, но искам да кажа, че това пък тази кутийка е брутална. Но с кефе, че пращате така кутийка направо. Може да се го мести на всякъде. Anyway, както и да е. Чао, чао и до следващия.